цялото не е точно, но участваш в църковния хор колко години вече? Трета година. Трета година. Не. Анна, поздравление. Благодаря, и аз се гордея с него. Да те подкрепи тук и Глена, твоята приятелка. Здравейте. Здравейте. Как се живее с мъж, който знае 10 езика? Вълнуващо, бих казал. Знае ли да мълчи? Не пипай. Българ си, но така че Не. по-добре да не мълчи. Ами хубаво. Да го слушам. Добре, ние сега няма да Чакай. Александър ще отговори, така че аз ще желая успех. Добре. И да се познава с правилата на играта. 15 въпроса за 100 000 лева и 2 сигурни суми от 500 лева. На пети въпрос, между 6 и 15 въпрос, заключваш втора сигурност.